представя топ 3 неща, които правите погрешно в ежедневието си. Номер 1. Колата. Много хора от вас пият кола, обаче колата не само за пиене може да се използва, но и за чистене на тоалетната. Тя чисти точно така, както и препарата и е много по-евтина. Имайте предвид какво прави колата ви във вашия стомах, щом чисти тоалетните. Сами можете да видите какво прави. Номер 2. Динята. Всички знаем, че като ядем диня се цапваме, стават ни локви в краката и сега ще видите решението. Номер 3. Картофите. Всички знаем, че картофите се белят много време и така нататък. Обаче има едно решение. И сега ще го видите. Абонирайте се за канала